Здравейте, здравейте! Аз съм Дамян Димитров, Elo Fishing. Днес е 27 февруари. Утре, 28 отивам на язовир Доганово. И сега искам да ви направя съпричастни с направата на захранката и пелетите. Бъркам си храните от вечерта повечето пъти, докато имам възможност, разбира се. Ето какво съм подготвил за утре. Митерсон и фидергур мека захранка и пелети 2 мм. Сега, както повечето знаете, зимния риболов е малко, даже доста буден, така че няма да бъркаме огромно количество. Това е половинка, него го бъркам целото. За първи път ги пробвам тези пелетки. Меришат доста. Не ги правим в такава цедилка, защото в цедилката пускат хубав сос повечето пелети и не е хубаво да го губиме. Затова си ги правим като мека захранка. Надявам се да се чувам добре. Сипваме първо малко. Много е важно да не прекалиме с водата. Бая е зле. Доста силно мериш тези пелети. Разбъркваме ги хубаво. На пелетите им трябва повече време. Може би 4 пъти им сипвам по малко вода през 10 минути. Даже сега още малко им добавям. По този начин само внимаваме да не станат на каша. Така. Оставяме ги на страна. И това е захранка, която за първи път ще я пробвам. Не я сипваме в кофата. Ето до тук пелетките как са. Това е 1 кило, със сигурност не го сипвам целото. Храните съм ги купувал от магазин в Перник. Нов магазин. Уникален, Струма Fishing се казва магазина. Много добре е зареден и съм много доволен. Ето я как изглежда. По-ситна, нормално за зимен риболов. Горе-долу и от нея половината. Магазина има и страница в Facebook Струма Fishing. Даже утре отивам с собственика на магазина на риболов. Не ме спонсорира, просто наистина е доста добър магазин. Нещо хубаво не трябва да го крием. И това мерише доста добре. Бета Ингрин. Навъжнявам още няколко пъти и ще ви покажа крайния резултат. Реших на захранката да добавя и от този бустер на половинка. Това целото може би ще го сипа. Готов съм с храните. Ето е меката.
поне 3 пъти я навлажних през 10 на минути. Ето ги и пелетките. Страхотни. Пресипвам сега пелетите в тая кутия. Остава ни много важно нещо финално. Да пресееме меката захранка. Да стане хубава еднородна смес. И за сега е това. Готов съм и сутринта се включвам. Айде! Добро утро! Станах вече. Ето е и баба Шкода. Натоварил съм я вчера. Всичко е вътре. Пали ми я малко да поработи и тръгвам. Ако запали, разбира се. Барут. Вече дойдих в Перник. Сега чакаме бата Сашко пред магазинчето. Ето го магазинчето. Бата Сашко, здравей! Здравей! Добро утро! Добро утро! Звъна тук на един приятел, вчера не се усетих, че му кажем, че има малко задачи да се видим с него след обед. Че... Ето има всичко, Халдорадо, S-Max. Ти замали седиш на камерата? Да. Е, също интересно. Къде отиваме днеска? Я кажа на хората. Язовир Доганово, Елин Перниско. Да пробваме шараните. Си взема един метод микс на... Престан, Доме Гавор, всичко има. Пристигнахме вече на язовирчето. И сега почвам да разтоварам. Ето е хранилчицата. Дистанцията е около 20-30 метра, не повече. Язовирчето е малко, идвам за първи път на него. Кука почвам с 12 на Guru QM1. Така съм решил за начало. И мисля да почна с пелетките. Вие вече ги видяхте, но ето пак да ги видим. Първо да си проверим дъното. Тинесто ми се струва леко дъното. Да, горе-долу около 2 метра дълбоко.
повод 7 см и половина, 0.16, 12 QM1 на Гура Кука, лафтер, ето стоя почвам, Nice Max. Нещо много дребно. Ето това. Гореща лава. И почвам с пелетките. Първо тях ще пробвам. Почваме с лафтера по средата. Супер. Оп, ето първото каване. Шаранче, доста се дърпа. На 6 минути и половина. Дърпа се доста добре. Айде. Влизай в кепа. Значи продължаваме по същия начин. Презареждаме и метаме. Ето го. Пореден. Абе ще станем зарези от тук, бе. Какво ми вика оня? Вика, отиде за шарани, вика. Вие, че нема лош шарани, налови си пастърви, стане си търна. Айде, бата Сашо ги зачеша. Шаран? Да. Откачи ли си? Да. Има го и това. Втория, нали видя и на мене ми се откачи. То вече няма го изпускаш, нали? То влиза кепа. Добре, че смених дистанцията, иначе... Да, на брега. Даже мислех да ходя от среща едни пелетки да си метнем отгоре така. Перфектен. Да. Така ли? Да. Сгана добре? Много. Браво. Почти не падна. Секнаха малко на пелетките, да пробваме меката. Бетейн гринчето. 3 ли фанах на пелетите и вече от 1 час нищо. Красота. Оп. Пусна. Котя.
Шарко барези. Опа! Каракутка. И каракуди вече фаща, виж. Излови всички шарани, сега и каракуди. Браво. Ма остави за нас малко. Ти ги извади. Това ми е трета риба, бе, човече. А? Трета риба ми е това. Защо скромничи са така? Това на човек да не му клюцне ни брат. Тая е добра май. Ми се струва. Борбени са много. Да, да. Добре, че си тия с моите 3 риби. Днеска ми върза. Колко сантиметра по от 10? Да. Все толкова си го правя. Браво. Значи... Това е ясна снимчица. Не е лошо на телефон. И така приключваме днешното видео. Горе-долу се получи добър риболов. Имам 5-6 шарана и 2-3 каракуди. Доста са мудни, още водата е студена, ама за февруари месец нормално. Имам и 2 изтървани. Пелетите на Митерсон дадоха по-добър резултат от меката захранка на Фидер Гуру. И така, ако ви е харесал клипът, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала с камбанка, да не пропуснете следващото видео. Това бях аз, Дамян Димитров, Evo Fishing. Край!